Днес ще ви отведем до едно скрито съкровище край село Балювица, лековитото кладенче, носещо надежда и чудеса. Селцето се намира на около 16 км от Монтана и почти колкото от Берковица, уютно, обградено от зелени пейзажи и тишина. Местните го наричат Келавото кладенче, спомен от турско време. Стига се по живописна екопътека от около 250 метра, през гора и над реката, по малко мостче, направено от клони, докато стигнете до скала, от която извира лековита вода. Легендите казват, че под кладенчето има тайно, неизследвано езеро, но никой досега не е достигнал до него. Водата преминава през скали с жила от злато, което й придава лечебни свойства и я запазва неизменно чиста и бистра. След земетресението от 1977 година кладенчето било затрупано, но камъните сякаш сами се разместили и водата пак потекла, истинско чудо на природата. На 29 юли 2005 година изворът е официално открит и освещен от епископ Нестор. Лековитата вода съдържа магнезий, калций, натрий и микроелементи, които й придават уникални свойства. Тя се препоръчва при очни заболявания, успокоява нервната система, помага при стомашни неразположения, подобрява метаболизма и укрепва имунната система. Местните вярват, че измиването с водата помага срещу кожни проблеми като пърхот и сеебореен дерматит, а редовното й пиене с вяра носи здраве и жизненост. Миряните подаряват икони на Света Богородица, Исус Христос, дори на Свети Мина, които окачват край водата като знак на благодарност. Село Балювица се гордее не само с това чудодейно място, но и с историята си на интелигентно и образовано население. Родом от тук са поетът Младен Исаев и основателят на курорта Вършец, доктор Дамян Иванов. В селото някога е действало килийно училище от 1872 година, днес е кметство, а сградата е запазена за история и памет. Балювица е 2 пъти носител на приза Образцово село, с просторни къщи и обща грижа за местната култура. Всяка първа неделя от август тук се провежда празник на поляната, събиращ стотици от балювчани, за да си припомнят общите корени и добри дни.